момента се намираме в парк Лагера и в непосредствена близост до тук ще ви покажа един апартамент, който разполага с 3 спални, една родителска и 2 детски, 2 санитарни възела, хол и отделена кухня. Имаме, разбира се, и тераса, гледка към вътрешния двор и към парка. В близост имаме много градски транспорт, сигурност, защото на метър от нас се намира съда и още много плюсове. Влизаме в апартамента и пред нас се откриват 2 врати. Едната за родителската спалня, както и за холът, заедно с кухнята. Тук имаме баня с тоалетна за това ниво, имаме доста шкафове за съхранение, а от тук по стълбите нагоре се качваме за 2 допълнителни детски спални, които имат собствен санитарен възел. Това е холът, където разполагаме с диван, с трапезарна маса с 4 стола, място да поставите телевизор, както и вход към кухнята. Оборудвана кухня с печка, аспиратор, съдомиялна, хладилник, кухненски шкафове, както и любимото ми нещо в апартамента – тераса, която гледа към парка Лагера и съда. Имаме обзаведена спалня с естествен паркет, както в хола, гардероб, шкаф, легло с нов матрак и най-хубавото южното изложение, тъй като тази спалня гледа изцяло на юг, има поставени външни рулетни штори, за да не ви става прекалено горещо през лятото. И един основен плюс е, че тя гледа към вътрешен двор. Качваме се в момента на второто ниво, където разполагаме с 2 спални. Тази тук има климатик за отопление и охлаждане през зимата, собствена баня, а от другата страна имаме и още една детска спалня. А в момента се намираме и в другата детска спалня, която въпреки малките си размери, около 9 квадратни метра, пространството тук е използвано изключително добре. Навсякъде има шкафове за съхранение, за прибиране на различни вещи и може да използвате за втора детска спалня или стаята също така е подходяща много и за ваш кабинет или офис, благодарение на този прозорец, който е поставен на покрива, от който влиза изключително много светлина.